Преобладаващата част от туристите през второто тримесечие на 2020 година, близо 93%, са избрали да пътуват само в рамките на страната. 7% от пътуващите пък са предпочели да почиват извън България. Най-малко, под 1% са избралите да осъществят туристически пътувания, както у нас, така и в чужбина. Най-много туристи са имали за цел на пътешествията си почивка и екскурзия. Друга често срещана причина е посещението на близки и роднини по време на епидемичната обстановка. И въпреки че броят на пътувалите в страната и чужбина българи през второто тримесечие на 2020 година е висок, страната ни все пак бележи значителен спад 63,3% в туризма спрямо същия период през миналата година. Пътуванията в страната са двойно по-малко, а тези в чужбина са намалели с близо 90% в сравнение с второто тримесечие на 2019. По данни на НСИ, средният разход при пътуване с лична цел в България през второто тримесечие на 2020 година е 176 лева. За чужбина сумата е близо два пъти по-висока – 498 лева. Най-голям дял от разходите на пътуващите имат тези за храна и подслон. Според статистиката, най-много са пътували българите на възраст между 25 и 44 години. Днес се отчита, че във всички възрастови групи преобладават пътуванията в страната. Данните сочат, че през изминалото 3 месечие не са регистрирани пътувания в чужбина на хора над 65 годишна възраст.